Аз беше писане при други условия, имам предвид машина за легитимност. Моля да направите разлика какво е за един следовател да работи и да пише изследване за държавна сигурност, когато архивите не са отворени и когато са отворени, защото според мен най-добрата атестация за тази, за работата на комисията и за съществуването е именно вашия съвместен нов труд. И на второ място, въпросът ми е общ към двамата, бихте ли все пак отличили, защото не всички от присъстващите са чели архивите, да направите разликата, тъй като ние виждаме всичките тези ваши така герои в кавички от книгата, по телевизиите, по радиата, те са специалисти по национална сигурност. Бихте ли разграничили поне 5 разлики между служителите по националната сигурност днес и това, което отличава служителите на държавна сигурност? Благодаря. Съвсем само ще отговоря на първият въпрос. Прости отговор. Аз много си харесвам тази книга «Машина за легитимност», но аз я написах, когато бяха отворени само партийните архиви. И просто я отговоря, че вероятно никога нямаше да я напиша. Просто в това море от информация, което съществува, както съществува комисията по досиетата, тя разликата е гигантска. Просто морето от извори е толкова голямо, че то е неизчерпаемо. И в този смисъл подобна амбициозна задача, която тогава можеше да си я поставя, просто защото изборите бяха ограничен брой, в момента едва ли бих си я поставил, което не означава, че отказвам от тезите, които съм защитил в тази книга. Що се отнася до разликите, тя Мария мисля, че е по-добра в това отношение. Това, което обаче аз държа да кажа, за 5 не мога да ви изкарам. Но има една разлика, която според мен е много съществена и никога не трябва да я пропускаме от внимание. Именно произвола. Ако през комунизма тези служби имат пълния произвол да въздействат върху живота на хората и да го променят живота на хората, без да са контролирани от други инстанции, в момента това не е възможно. Искам да кажа, че можем да се съмняваме в съвременните служби колкото си искаме, че те събират информация за всеки един от нас, за всеки един миг. Обаче от това нищо не следва. И поне ако следва, то минава през съдебна система. Можем да имаме резерви и така нататък и към съдебната система, но това е разликата, че те могат да ти променят живота без да разбереш, защото ги променят. Докато в момента, дори да допуснем, че знаят всичко, което аз не го вярвам, все пак живота си е добре. Ще добавя само, че не съм чак толкова много добра в това отношение, защото никога не съм работила в някаква тайна служба. Но това, което е публично известно за съвременните служби, до някъде има тази разлика, че кадровия подбор е в известен смисъл по-различен. Въпреки че за мен съществуват достатъчно данни и факти, че връзките и взаимоизвестността все още продължават да се водещо при подбора и в съвременните служби, за съжаление. Това се вижда от доста имена, които имат по-различни поводи. И става ясно, че така много семейна професията